Така, Любе, изкарай го, така. Добре, право си. Ай, препокрени се право. Айде хората. Сега се седми номер Дони. Убили го. Така, Христи. Браво, Христи. Дони със седми номер си ти. Стиви, остави го. Дони е с него. Слез долу. Навътре, Стиви, навътре. А, така. Лъчо, давай тук. Ей, как ме яда. Горе, бързо. Така. Изкарай го. Добре, Любе. Така. Айде хората. Криси, изпълнявай ти. Бегай оттам, Стиви. Изкарай, Лучо. Горе. Бегай горе вече. Още. Дай към средата, влез вътре. Първия път, Стиви, по-бързо. Пазия. А, така. Аре, сега отворете ви двамата. Така, Стиви, тук си вече ти моето момче. Ела тук, Стиви. Добре. Давай. Пас, тука. Така. Ей, Любо! Браво, Браво! На центъра. Стиви до човек. Полю. Спокойно. Любо, прибирай си зоната там. Аре, хората! Заедно и тогава мяташ. А не... Добре, бе, Любе! Пак така! Дони! Павка, човек! Ти долу! Така! Така, Павка, ти си с него! Добре! Край! Засада! Обратен тъч. Не дигай задния крак. Браво, Дони! Така! Стивка! Като Люба с топката слез надолу да му отвориш, няма как да ти даде през човек, разбираш ли? Добре, давай! Любо, тегли! Айде, Дони, давай! Така! Добре! Браво, Дони! Браво, Донка! Гони го, Любо! Браво, Христи! Браво! Давай горе! Засада! Браво! Дай стига още нагоре, давай! Папка! Тук искай средата, така! Лъче, какво стана, мама? Ей, Марто! Искай тук топката, искай я. Браво, Мартине! Пак, Марте! Дай пак! Айде! Така! Дай! Добре това! Тегли! Тегли, бе! Любо! Теглете, бе! Тегли, бе! Браво, Монка! Браво, Мони!
Тегли! Айде! Горе! Стани отдолу! Сила си я! Добре! Браво! Не така, бе! Спокойно, без паника! Спокойно! Стани отдолу! Браво! Христи! Айде! Тръгвай! Тегли! Изкарвай ги! Тръгвай! Добре! На центъра! Дони! Ти си! Давай, давай, давай! Давай, Дони, до край! Стиване, гърба! Браво! Браво, Стивен!